Малък е, минава всяка. 20 кила мок. Само трябва на повод да го държат. Да. Знаме, че трябва да му сложим На каишка повод, да, каишка и да си го пуснеш. Мало е пешки и такова. О, има и още отзад. Те нещо са Те са се наблъскали наблъскали. Тия много се забавиха първите, може би за това. Добре, давай, то ще стане забавно. Аз исках да се добре до теничка или да плотнем. Да, може после да потърсим. Трябва да питаме. Забрахме да го питаме също. Той е... Нищо. Ай. Не е доволен от повода. Такъв ръжим. Вика, пуснете ме. Пуснете ме. Да. Опа, маничко. Не знам как го държи. Сети се, да, добре ще го направи. Готино на време да се сети иначе. Как се забира? То самурай. Самурайката е добра машина. Тясна. Мале! Страхотно минава. Най-бързо от всички минал. Няма какво да и тежи. Това ще То това е най-голямото реално предимство. няма Тясна, няма какво да да тежи и минава от всякъде. Сузуки само. Пустата бърза. Долек, то си минава от всякъде. Той самурай си е почти умален Вранглер, като ги гледаш концептуално, нямат особена разлика. Прародителя е един и същи.